Драстични промени срещу нарушителите на пътя при парламентът на второ четене драстично се увеличават и глобите за движение с превишена скорост на селени места. Регистрацията на автомобила ще бъде отнемана и за шофиране без книжка. Тази мярка ще се прилага и при управление на автомобили след употреба на алкохол и наркотици. Въвеждат се нови санкции за шофиране след употреба на алкохол, за нерегистриран автомобил и за управление на кола без регистрационни номера, решиха още депутатите. 1000 лева глоба за водач навлязал в насрещното платно за движение по автомагистрала или скоростен път предвиждат още промените. Парламентът реши и новите водачи да получават две трети от максималния брой контролни точки, а оставащите една трета от точките да се получават след 24 месеца стаж зад волана.